Как се случи така, че точно вие се озовахте в ГАБ? Ами то стане една тедрална реформа през 96-та, която министър Москова направи и превърна сатирично-експериментален вариететен театър в Габрово и театър Сломато в театър-лаборатории, където се очакваше там да се извърша по-лабораторна работа. Това бяха единствените две, за съжаление останало е само Сломато. И Николай Георгиев покани трупата на 4 пуса, с което работеше, да застанем на това място. Направи се конкурс, но всъщност само една от актрисите, които до сега беше е била в театъра, тя остана заедно с нас. И към нас се присъедини. Също ние бяхме доста млади, може би около 22 годишни. Всичките. За нас ни беше леко шок от София да отидем в Габрово. Всички сме от София, тук сме израснали. И това бяха едни много тежки години всъщност, 96-та. Помня, че дори заплатата ни беше станала по едно време 4 долара. И трябваше да отидем да живеем в жилищата на театъра. На крушата, мисля, че се казва. Да. И това ни беше леко сложно. Но пък бяхме млади и енергични. И заедно с нас, заедно с тази актриса Мила Кацарова, се присъедини и Камелия Тодорова. Какви са впечатленията от града ви? Ами ние за първи път попадахме първо да имаме държавна работа. Театър Студио 4 пуса е било независима трупа, тогава дори се наричаше частна. И всъщност това е моят единствен опит в държавна структура, което е невероятно. И помня, че когато идахме в театъра, просто имаше вече един доста по-голям екип. Имаше осветители, озвучители, гардеробиери, Леля Стевка, няма да я забравя никога. И въобще имаше цял екип от хора. Имахме танцова зала, където имахме всяка сутрин екзерсиси и подготовки. Така че всъщност в самия театър имахме ни доста добри условия за работа, особено в това много тежко време. Ние бяхме млади и може би е имало някакви конфликти, още също така и с драматичният театър или с куклини. Аз мисля, мога ли си представя, че в един не толкова голям град като Габрово, три театъра е доста сериозно нещо. Но ние с цялата си младост и лудост и енергия всъщност абсолютно завладяхме младата публика в Габрово. Не ми се е случило повече в живота, може би няма да и не се случи, но когато се прибирахме в тези ужасни апартаменти на крушата, например, цялата врата облепена с от фенове, с сърца, с написани работи, което в един по-голям град като София по-трудно може да се случи. Още повече не сме минавали през телевизора, което прави хората известни, а си беше наистина на локално ниво. И ние се старахме, ние трябваше да обслужваме, мога да кажа, може би като три програми, тъй като всички го наричат вариететен театър, но той си беше експериментален театър. Така че имахме доста експериментални представления, такива по-авангарни, по-инноваторски, които бяха по-сложни за постоянната публика на вариетето, но пък привличаше по-младата публика, която търсеше нещо по-различно, не просто голи до пета с пера. Имахме и драматични представления, детски представления и другото бяха наистина по-забавни шоу програми, които доста често правихме заедно с Камелия Тодорова, която също стана част от трупата. А вие сте били много млад екип и всъщност това е бил първи път, когато сте получавали пари професионално, предполагам за много от вас. Какво беше чувството? Ами ние тогава бяхме получавали пари на хонорар. А за първи път имахме заплата с, как се казва, предварително получава половината от заплатата с аванс. Ами не, аз след това не съм получавал такова нещо, така че това ми е единствения опит с аванс и после заплата. Имаш някаква стабилност в самото начало, после изведнъж просто беше тази виденова зима и нещата просто станаха изведнъж. Тази заплата се превърна в нищо, но аз не мога да се оплаквам лично, понеже това беше за абсолютно всички в цялата страна. Помня, че в Габрово дори имаше повече продукти и съм носил сол от Габрово за София или яйца. София беше още по-зле положението.
Но това бяха едни времена, в които от магазините в Габрово може да си купиш едно яйце. А бяхте ли сплотени като екип? Заедно ли живеехте? Имаш ли много купони? Ами, ние сме учили заедно от, в експерименталните театрални класове тук в 22-а гимназия. Ние си бяхме повече от приятели. Живеехме по 4-ма или по 3-ма в апартамент. Така че ние абсолютно си прекарахме цялото време заедно. След репетиции, представления ходихме в Габрово на дискотеки, на забавления. Събирахме се след премиерите и се събирахме по апартаментите. Но всъщност ние пътувахме много и до София, тъй като бяхме и студенти през това време към Пловдивския университет, обаче в София. Помня, че пътуването беше доста сложно с прекачването на трите влака, Царева Ливада, Горна Оряховица и така. Имаше и автобус, но той беше доста по-скъп за заплатите, които има. Някой път се качахме на автобуса директния, но не беше постоянното превозване. А иначе пък с автобуса на театърът, един Икарус, който просто цели миришеше на бензин, просто тупур. Обикаляхме страшно много места около Габрово и не чак толкова близо, преминавайки през Шипка, през Царския завой и така, в смисъл, през снегове. Беше доста екстремно, но имаше голям адреналин в това нещо. Да, представям си, че на така млада възраст голяма дисциплина се изисква от вас да извършвате всички тези дейности едновременно. Вие в София също сте поддържали залата. На Вашингтон. Цялото това е един, това като една казарма. Смисъл, аз мисля, че в казарма е по-леко. Не съм ходил в казарма, но това беше една 3-годишна казарма. Много сериозна. Някой път помня, че в Горна Оряховица веднъж имахме 5 представления, но след друго смисъл. 2 детски, 2 за възрастни и вечерта от 12 часа някаква нощна програма. И това беше съсипващо, нали? От друга страна, сега някак си ми звучи съсипващо, но тогава се е случвало. Това, което сте играли в Габрово, беше ли адаптирано към особености на самата сцена? Ами сцената беше прекрасна. Наистина нас много ни дразнаха масичките с столчета, понеже някак си не си виждат, че много така масички и столчета, хората ще пият и ще ядат. И трябваше време да се научат сервитьорите, че издават поръчки преди представлението и след представлението, а не по време на. И там беше станало малко като един бар. И беше борба този бар да не бъде бар, а да бъде театър. Но може би с по-възрастното поколение, което беше свикнало по този начин, беше по-сложно, но младите хора абсолютно много се радваха на това нещо. И се случва, разбира се, че абсолютно адаптирахме нещата. Също и с много вокални изпълнения на живо с пиано. В Дома на хумора и сатрията и въобще с Вариететния театър беше прекрасно, че ним всъщност ползвахме целият Дом на хумора и сатрията за някои по-експериментални неща горе в изложбените зали. Помня, че веднъж посрещахме публиката долу с един асансьор, ги качвахме нагоре, пък в асансьора им играехме. Въобще като един паркури из цялото нещо. И всъщност тази база беше страхотна, която имаше. Имаше звукозаписно студио, ние трябваше да правим и мюзикали. Помочето имаше едно специално представление за Габрово. Там се правиха и специални продукции, казваше се Готките. Тоест от котките Готките, за габровските котки. И с много сложна музикална партитура на композитора Румен Бальозов. В Дома на хумора и сатирите имаше звукозаписно студио, където може цялото това нещо да се запише, гласовете, инструменталите. Въобще имаше ни всъщност доста добри условия за професионална работа. А че бяха заплатите такива, те бяха такива навсякъде. А вие сте участвали като екипи в живота на града извън Вариетето? И на карнавала сме участвали, на Балканския фестивал, в зала Орловец също сме имали, в спортната зала сме имали представления. Участвали сме дори в предизборната кампания, сме участвали на тогавашният, за 96-та, било на СДС, на ОДС. Е било, но това тогава беше толкова нормално, смисъл, всеки млад човек по някакъв начин, дали в София, дали в Габрово, дали в Варна, или в Бургас, всеки
имаше една такава енергия и надежда за промяна. Това беше още времето, когато имаше и последните меценати, частни меценати на изкуството. Това беше една модна къща, Агея, мисля, че се казва. И те страшно много ни подкрепяха финансово с частни пари театъра или дори просто с някоя вечеря или с ходене на гости в тяхната фабрика. Защото да, имаше моменти, когато просто нямахме пари точно дори за изхранване достатъчно. И това беше, имаше и други, Калин Илиев също помагаше за нашето съществуване, кметът на Габрово. По някакъв начин... Помня, че по време бяхме да направо хит в Габрово. Това беше невероятно, наистина, като усещане. Защото всъщност публиката, тя беше... Тази по-младата публика, тя беше общото на нашата възраст. Мисля, ние бяхме... Можехме да си говорим и след това съвсем нормално. Оставах хората, говорихме, разговаряхме, после отивахме на бар или не знам какво. Това беше просто наистина... Беше хубаво. За господин Георгиев като режисьор. Той има доста уникален подход. Кое е най-откоряващото се негово качество? Ами за Николай Георгиев основно нещо е актьора и изпълнителя. Смисъл има значение кой ги прави нещата и всъщност това съавторство и тази възможност ние да ставаме съавтори на представленията го намирам за много специално. Той ни даваше възможности за нашите първи режисьорски или хореографски опити. И всъщност на сцената в Габрово, както и в София, ние показвахме и някои чисто наши дебютни авторски работи, които сигурно са се различавали от неговите. Но той ни даваше тази възможност да експериментираме с различните форми. Така че това... Ние сме играли с хореографа Еро Александър абсолютно съвременен танц, представления, много непознати за София, пък за Габрово съвсем. Така че публиката в Габрово всъщност се може да вижда една голяма палитра от неща, от различни неща. А винаги ли беше пълна залата? Винаги беше пълна залата. Винаги беше пълна залата. Разбира се, там трябваше да се изпълнява някакъв план, като в Държавен театър. Помня, че имахме и представление за дом, майка и дете, за деца, което беше просто... Аз за първи път тогава се сблъсках с такова нещо. Детски представления за деца без родители и... Мисля, може би тогава за първи път ги гушнах тези деца и после... Мисля, не знаех това какво. Не знаех, че съществува, но това наистина някакви такива обръщни. Трябваше да играем, помня, че в някакви дори фабрики и заводи. Което беше странно. Помня, че на финала на едно шоу в един завод, не знам кой е този завод, завършихме след The Sunshine и Стефан Щерев водеше цялото нещо. Той беше с убица и просто един от работниците каза: "Бак, ми е тази убица! Какво е това? Ти мъж ли си?" И викаме: "Леле, какво става тук?" Но това е бил един човек. А пък другите се радваха и въобще беше хубаво. Така че, нали, това са нормални неща, които се случва, но публика наистина имаше, абсолютно имаше публика. Как напуснахте театъра и с какви чувства? Ами накрая нас започваше много дни да ни дотежава. Това ставаше все по-сложно. В Габрово, в смисъл, аз не съм бил в администрацията на театъра и може би не знам някои от нещата. Но ставаше все по-сложно, чисто просто дори мисля отношенията с Министерство на културата, статута на театъра, тъй като след хубаво ние напуснахме театъра, но театъра може да продължава да функционира, той спря да функционира, така че не знам дали проблемът е бил само в нас или е било някакво решение на Министерство на културата, тъй като окей, ние си тръгваме, Николай Георгиев си тръгва, но можеше да има нов конкурс и това нещо да продължи. Мен ми е абсурдно как, защото ние всъщност театър, като го оставихме, той си беше продължаваше да бъде в доста добро материално състояние. Българските театри започнаха да се ремонтират общо след 2000-та година. Тук вече ние говорим сега за преди 25 години и със сигурност в момента е в разруха, но това е една прекрасна сцена и пространство, което абсолютно може да се възстанови и да
започна нов начин на живот. Не знам дали имаме нужда от вариетета в днешно време, но като една експериментално гостуваща сцена, като могат различни артисти, просто като една свободна сцена да функционира, дори като част от дума на хумора и сатирата, както много съвремени музеи имат и сцени към музеите си, така че мога да си представя, че просто може абсолютно да функционира дори за към дума на хумора и сатирата. Годините, прекарани в Гаврово, донесоха ли ви някакъв опит, който носите и до днес в сегашната си? Абсолютно, абсолютно. Ние бяхме станали просто машинки. Наистина, трябваше много бързо да се справяме с... да сме издържливи, на супер дисциплина всъщност ни научи. Трябваше много бързо да се справяме, отивайки от сцена на сцена, понеже наистина ние доста трябваше да пътуваме. И някой път пристигаш 2-3 часа преди представлението и трябваше много бързо да се адаптира самото представление за новата сцена. Сцените бяха различни. Някъде имаше по-добри условия, някъде по-лоши, защото някой път сме играли в много по-малки населени места. И ни научи наистина на супер дисциплина, на супер адаптивност към нещата. Докоснахме се също и до какво е това да си щатен артист. В един по-лег вариант, защото все пак правихме неща, които харесваме. Това не е задължително при щатните артисти. Но е така. Така че на много-много неща се научихме. Мисля, наистина това е една... Казарно го казвам наистина в добрия смисъл на думата. Просто все едно си минал през манастира Шаолин. И това е добре да работиш с екип, да работиш с техническите служби. Въобще с различните нива на този иерархичен модел, какъвто е театърът по принцип. Имали сме уникални, помня, че в полски трембеж трябваше да изчакаме представлението, трябва да започне с половин час по-късно, защото трябваше да преберат говедата. И сега ние... Помня, че ние дори половината от нас знаехме точно говедото, какво е, крава ли е, теле ли е, много не знаехме какво е това. И бяхме в пълен ступор. Просто аз така съм запълнил полски тръмбеж. Мисля, аз полски тръмбеж ми бил като някакво нарицателно. Аз дори не знаех къде се намира на карта. И трябва да чакам половин час да преберат говедата. Ние се срещахме също с публика, която иначе нямаше да имаме никога такава среща. И видяхме, че няма разлика между провинция и столица. Има разлика какво ми се предлага на въпросната провинция. Понеже, нали, като е провинция, хайде ще сложим потурите и това ще има само народни танци или някаква чалга и така нататък. Не е така. Там тези хора също живеят в някаква съвременност. Те също искат по-съвремени изпълнителски изкуства и те ги приемаха без абсолютно никаква задръжка и напротив с голям ентусиазъм. Да. Ние бяхме за братки и с такови с локмени, с някакви... Ние бяхме, смисъл, супер смесени. Имаше едно, където Кармина Борана. Кармина Борана, да. Беше едно много страшно, не ме беше много... И чупихме яйца накрая.